градус пирамида им помага, ме. Това да им помогнеш, брат, че е застанал. Това буса. Е, буса, не е за буса. Това е за хляба. Леко човек. Вианите са грозни и големи са. Чудем малко знак има. Ако утихне вятъра, да се вижда пътя е друго. То не се вижда пътя. А те колите карат зад това са зад машината. Браво, браво. Не това горе.